Когато жена иска да опознае един мъж, как стигаме от Искам нещо по-непретенциозно. Имам чувството, че така дори ще сме още по-отпуснати един към друг. до това? Ние бяхме на бедна среща, бране на чайни листа. Ето скуката. Добре, че не ме поканиха да бера чай. Днес ще разгледаме как поведението ни се променя, когато някой ни изкарва прекалено далеч от зоната ни на комфорт. В началото комуникацията между Стоян и Симона беше естествена и непринудена. Още тогава обаче при нея имаше едно съмнение в искреността му. Мъже в намерението си да спечелят една жена, чувство за да погалят мъжкото си его и казват това, което тя иска да чуе. И причината за това е интересна. Най-вероятно, живота е научил, че когато нещо изглежда твърде непринудено, намеренията на отсрещния човек не са толкова сериозни. Симона изглежда като жена, която се движи повече от разума, отколкото от емоция. За нея е важно как изглежда в очите на другите и признава, че предпочита да опознава хората чрез повече информация, докато Стоян разчита на усещането. Нито един път не ми зададе въпрос за личния ми живот, нещо да се поинтересуваш за мен, разбираш ли? Аз едва вчера на коктейла те попитах всъщност какво се занимаваш. Аз усещайки те как реагираш в някакви моменти, много пъти това е много по-важно опознаване, защото окей, живееш в Стара Загора, в Плевен или където да живееш, това за мен не е опознаване. Най-големият разрив между тях идва след играта с флиртуването. Когато Симона очевидно се чувства некомфортно с физическата близост. И точно в този момент се появява още един фактор – Крис, който й дава стабилността, която Стоян не. А когато има човек, който е по-близо до това, с което си свикнал, съмненията ти в другия започват да стават още по-големи. И започваш да търсиш логични причини, чрез които да рационализираш поведението си. Останах с впечатлението, че човек може много трудно да ти се довери, защото сякаш ти не показваш истинската си същност. Има и други хора, които са забелязали същото от теб. Аз помогнах на Стоян всъщност да си вземе поука, така че в никакъв случай аз не съм му навредила, даже напротив. Ироничното е, че това води до ситуации, в които дори да се забавляваш, не се чувстваш на място. Защото този тип лекота ти е непозната. Тази среща трябва да прекратим. Защо? Не ти е приятно да си видим? За мен е трудно, защото Крис ми дава спокойствие, хармония, баланс. А Стоян е по-загадъчен, весел, гледа на нещата от по-забавната страна, но все още не мога да преценя на къде. И тук идва въпросът. Кой според вас е по-подходящ за Симона? Крис или Стоян?